ЦСКА поведе с 9 точки пред Левски и Лудогорец ден преди дербито между двата състава. Червените спечелиха с 1-0 гостуването си на Видим Раковски, а в игра след 4 месеца за първи път влязоха наказаните за употреба на допинг Тодор Янчев и Румен Трифонов. По примера на матча Астън Вила Челси в 19-та минута на двубоя между Видим Раковски и ЦСКА, феновете аплодираха капитана на националния отбор Стилян Петров. След скучно първо полувреме ЦСКА откри резултата в 54-та минута. Жуниор Мораес стреля към вратата на домакините, стражът на Видима изби, но при добавката Станислав Костов беше точен за 1-0. До края на матч червените бяха по-активни, но до нов гол не се стигна. Труден матч. Няма леки матчове. Така ще е до края. Така момчетата показаха отново пак мъжество, защото виждаме, че така и силичките не понапуснаха. Да плащаш тази несправедливост, да си здрав, да си невинен и да не можеш да изпълняваш нормално професията си е наистина най-тежкото нещо.